Тази Вагнерова гала е една прекрасна възможност да поканим варненската публика на едно, бих казал този път, кратко пътешествие в света на Вагнер. Оркестъра, както винаги във Вагнер, има една огромна и важна роля, не само като акомпаниращ инструмент, а и като равнопоставен партньор. Ние от най-емблематичните откази от операта Валкюра ще представим тази митология, тази мистика. Искам още веднъж да поканя публиката, любителите на операта, а и тези, които са просто любопитни и не са се докосвали толкова често до магията на Вагнер, да се преживеят с нас тези емблематични моменти от операта Валкюра на 7 юли в 21 часа в прекрасния летен театър на Варна. Заповядайте!